Приветствам ви, добре дошли. Аз съм доктор Стефан Гай. Това е нашия екип към Института по наука, отдела по археология в момента, който се занимава с писмеността, лингвистически, с писмените избори на Тракия. Вие знаете вече за някои открития, които в миналите години, от 2006 до 2007, ние направихме относно енеолитните тракийски плочици, относно надписите на Кьолмен, Езерово и фригийските надписи Анатолия, както и откриването на енеолитния комплекс в Враца, ковчегът на Орфеевия завет, с първата в света плоча на завета, 7 хилядолетие, преди 7 хиляди, 5 хилядолетие преди новата ера. Така че вие в основни линии сте запознати с това, че нашият отдел, нашия институт се занимава именно с търсене на писмените източници за траките, обаче от самите траки. Това стана възможно, както знаете, с откриването на тракийската писменост, за разбирането на старото тракийско пиктографско писмо. По-късно, миналата година, и с вече тракийската линейна писменост стана ясна с считането на хилменския надпис Пръста на Езерово и фригийските надписи на цар Мидас. И естествено продължение на всичкото, което ние правихме, беше търсенето на още тракийски артефакти с надписи, още писмени извори, и това ни озова до едно изключително повода си открити, което вие днес сте поканени да бъдете свидетели на оповестяването. Това е разкриването на тракийската Библия Бесика, която знаете, че учените търсиха от много десетилетия вече, безуспешно, и на нас се пада, така да се каже, честта и радостта това търсене да го увенчаем с успех най-после, защото ето пред вас вече е тракийската Библия Бесика. Разбира се, това е компютърен файл с разпечатка. Аз ще ви кажа след малко къде са оригиналите. Който има желание, може да дойде да снима и първата страница. Това е... Извинявай. Грешката е моя. Започна съм отзад напред, но ето това е страницата. Това е тракийската Библия Бешой. На гръцки се произнася Бесой и означава Библия на Бесика. Сега искам да ви кажа в кратко, както анонсирахме вече, в нея има изключително интересни неща. Тя е плод на дългогодишно издирване. В нея се споменават траките, споменава се легендарният Орфей, споменава се съществуващ завет на Бога в Орфей, споменават се изключително важни факти, които свързват тази Библия единствено от всички останали библии с тракийското племе и Беси и изобщо с траките по нашите земи. Характерно за нея е също, че при изследване на езика, на който е написана, и азбуката, на която е написана, става ясно, че тук се касае не за някакъв тракийски текст с гръцки букви, но си се касае за една азбука, която се отличава значително от гръцката. В нея си присъстват много звукове,
и букви, които после влизат и в кирилската азбука. Така че тя е предшестваща кирилицата и ще се убедите в експозето тук, че кирилицата стъпва върху нея. Освен това, при езиковия анализ, което е още по-важно, се наблюдават изключително поразяваща прилика между важен брой основни думи, които ние днес употребяваме в българските диалекти, което говори за доста близка родствена връзка на траките с българите. Има противоречиви мнения, според някои учени знаете, че траките се считат, че няма ли много общо с българите, но тази книга показва точно обратното. Сега, аз искам да ви помоля, преди да започнем експозето, за предварителни въпроси, които ще отговорим по време на пресконференцията. Заповядайте, ако обичате. Някои въпроси. Журналистите, които са. Откъде да почнем? Кое най-много ви интересува за Библия Бесия? Може ли? Да. Фантастически пазар. Да попитам, къде е търсена до сега и безуспешно и къде е намерена? Ако позволите един друг такъв въпрос, какво означава Библия? В контекста на вашето изследване. Какво означава Библия? Добре. Друг въпрос? И най-важното къде да е. От родово имение. Интересувам се, аз интересувам ми сведения, които досега е имало във връзка с Библия Бесика. Аз единствено съм така намерил данни в Никола Дигов. Нали? Тоест, малко предистория до вашето откриване. Интересува и предистория. Друг въпрос? Съдържание какво представлява Библия Бесика? Като съдържание. Следващ въпрос, моля. Значи, тия въпроси имайте предвид, че ще помогнат от самото начало, понеже ние имаме доста голямо експозе. И естествено върху това откритие излиза книга. Тук в рамките на 2 до 3 седмици ще излезе в печат, така че в нея подробно ще бъдат разгледани много повече аспекти на Библия Бесика. Но ще ви помоля още някои въпроси, ако има, за да започнем първоначално така да ви въвеждаме в информация. Извинявайте, била ли обект на изследвания? Искам да попитам като съдържание, Библия Бесика различава ли се от другите свещени книги? И още един въпрос ще приемате да започнем. Добре. Сега, това, което мисля, че е важното да се каже, тъй като доста въпросите са около това, къде е търсене и къде е намиране и предистория. Мисля, че тук е редно да се каже това, което се знае до сега за Библия Бесика, е доста малко. Сега има много автори, които си позволяват така да изказват различни спекулативни мнения относно какво би могла да бъде там, тя да представлява. И вие знаете, че Никита Месиански е считан, че бил преводач, но това са също данни, които имаме от трети източници, непотвърдени, данни, които са откъслични, фрагментарни и независимо от това,
особено търколозите, са търсили Библия Вестника. Казвате дали имало други учени да търсят. Да, Библия Вестника не е била представена да бъде търсена, както се знае, че тя е съществувала. И затова, според много учени, тя се беше превърнала в митология. Имало я, няма я. И действително не е имало някакви насоки, които да сме чули в пресата или в публикации, в каква посока я търсят или се търси в търколозите у нас. Затова искам да ви кажа, че за нас също беше доста голямо предизвикателство, особено в началото на търсенето на тази книга, защото ние след разшифроването на другите тракийски надписи, действително започнахме да си поставяме въпроса относно Библия Вестника, тъй като действително тя единствено може да хвърли цялостно светлина върху езика на траките. Вие знаете, че езика на траките си оставаше енигма, има книжки на Владимир Георгиев и други автори, които са хубави, но са сравнително откъслечни. Данните в тях са доста първоначални. Нямаше ясна представа какъв е език, защото нито един от документите до откриване на системата, с която ние разшифровахме и разчитахме тракийското писмо, допреди това не е имало начин то да се разходира. И вие знаете, че имаше предположения за пръста от тези за килвенски надпис, които предположения не се считаха от повечето от траколози за валидни прочити. До момента, в който, действително, миналата година, след доста изследвания върху тракийското писмо в пиктографски вид, ние започнахме изследването му и върху фонетичната азбука, с която е написана, и тия надписи бяха прочетени. Вие си спомняте, ето в тази книга, от тракийското писмо, те са описани. Сега, какво е съдържанието на Библия Вестника? Вие ще се убедите, но така и по исторически данни и предистория, това е просто Библията, написана на тракийски език. Каноничната Библия. Не става въпрос за някакви апокрифни писания. Не става въпрос за някакви гностични книги, скрити, както са намирани на други места в света, включително на Арканой. Става въпрос за християнската Библия, такава каквато е в канона, каноническите книги, но на тракийски език, на езика на вестите. Била ли е област на други изследвания? Трябва да ви кажа един любопитен факт тук, който повечето хора не го знаят и затова имат особени очаквания как би трябвало да бъде откриването на Библия Вестника. Мнозина си мислят, че Библия Вестника примерно може да се окаже открита, когато се разкрие гробът на нейния преводач и там ще намерят едно единствено копие, издание или листа. Това са абсолютни нелепости, въпреки че ги чувам понякога в пресата от археолози с имена. Такова нещо в християнския свят няма. И който от вас се занимавал с изучаване на древни източници, библейски източници, е вече запознат с факта, че досега в света нито една канонична Библия не се е загубила. Значи, забележете. Няма данни в целия свят, сякаш само Библия Вестника беше такава, няма данни в целия свят да имало Библия на някакъв език, канонична Библия, която да се е загубила. Причината за това е много проста. Библията никога не е била един написан документ в един екземпляр и някъде там да се пази, както други книги. Това е една от най-разпространените книги в света. Не забравяйте, че тя е компилирана от писма между апостолите и отделни групи, църкви, събори в различни места по света, Евангелие, т.е. които са си обменяли помежду си. А ако хората в Корин получат едно послание на апостол Павел, те го дават на хората в Филипи. Хората в Филипи обменят, дават своето. И така накрая се получава канона от всичките книги, чрез обмен. Тоест, тия книги, те не са присъствали на едно место. Те са присъствали по целия тогавашен свят, в различни свои версии или фрагменти, едно писание там, друго там. И така накрая биват обединени в една книга, която представлява каноничната Библия. Никой не превежда Библията, за да напише един екземпляр на нея. Тя е доста трудна и за препис, и за превод,
Така че който е писал или превеждал тези книги на какъвто и да е език, дали оригиналите или последствие преписите, това са книги, които са се писали в доста екземпляри, верно, ръкописно, но в доста екземпляри и са се обменяли между църковните общности от цял свят. Така че ако някой от вас си мисли, че Библия Бесика я няма и че трябва да я изкопае, това е някакъв тип археологично мислене, което всичко е някъде заровено. Но в Библия Бесика никога не е било и очевидно така, защото ръкописи е имало и са чакали да бъдат прочетени. И интересното в случая е, че ето, къде е търсена и къде е намерена. Това просто трябва да се отговори. Библия Бесика не е, може би съществува в малко наброй останали до наши дни преписи, където е цялата. Но има изключително много наброй папирусни издания на части от нея, на фрагменти от нея, както има и свитъци от кожа, изработени по-късни. Също се намират отделни книги от Библия Бесика на различни места. Сега, искам да ви кажа къде са най-древните, къде се намират най-древните ръкописи и фрагменти от Библия Бесика. Те се намират в манастира Света Екатерина, подножието на Синайската планина в Египет. Той е близо до Александрия. Освен тези преписи в същия манастир, който датира от края на втори, началото на 3 век, се намират успоредно немалък брой славянски преписи на Библията. Така че това потвърждава още един път, че тук съществува един богат обмен между всичките тези водещи епископати по това време, както Александрийския, Сердикийския е бил тук. Знаете това, има събор в Сердика. Както и в Атон. Вероятно има части от Библия Бесика и в Атон. Сега, преписът, който аз ви показах и всички вие го видяхте, е цялостен компилиран препис от много такива източници. В момента се намира в British Library, британската библиотека в Лондон, и мога да ви кажа точно какъв е индекса му, защото някой ме попита, можем ли да видим и ние, да я вземем от някъде, да я четеме, да я използваме. Ето ще ви кажа, в случая това е бухарски текст на Евангелията и Апокалипса. На Апокалипса се намира в Лондон British Library, индекс OR 8773. Докато текстът на Евангелията, който съм използвал за нашето изследване, се намира в Oxford Bodleian Library и манускрипта MSH17. Така че тук не боравим с някаква книга скрита някъде, но боравим с една книга, която е била пред изследователите, и трябва да ви кажа, за да го имам аз този файл в ръката си, един много солиден екип в Съединените щати работеше по този проект, без да знае, че това е обаче Библия Бесика. Искам да ви кажа, проектът е известен като бухарския диалект на Библията. Сега искам да ви кажа как стигнахме ние точно до този диалект, и сега ще видите изследвания, които вече публикувахме относно бухарския тракийски диалект. Вие знаете, че нека да включим това е златният пръстен от Езеро, само да ви напомня за тези, които не са запознати. Той не беше прочетен доскоро. Ние имахме пиктографските само разчитания на енеолитните плочки, знаехме за траките, знаехме за влиянието в Северен Египет. Помните от Орфеевия завет, че името на Орфей, на един от северноегипетските диалекти, където тракийските династии Хиксус имаха влияние, беше засечено. Именно оттам тръгнахме стъпка по стъпка. Орфей, да, има го северноегипетски диалект, бухарски диалект. Направихме преглед на пръстено от езеро. Забелязахме, че се повтарят думи като ея, които разделят, позволяват вече целият текст да се раздели на думички. Ея на бухарския диалект на мен, ми. От това последваха разделянето на думички и прочитането на целият текст. Той се оказа абсолютно, дословно, съгласно
всички предишни изследвания учените бяха съгласни, че това е тракийски текст, гръцки букви. Текстът се оказа на бухарския диалект. Значи тракийския диалект, на който е написан този пръстен, е бухарски и на него дава ви се, виждате на диапозитива едно след друго, мога да ви прочита как звучи на тракийски. Ролистен еасен, врати направете ми да мина, ерен еатил, 5 пъти ми направете да мина, тея не скола, дай твоята красота велика, рае Адонея, да съзва Господи мой, енте илин, ентамей, на слънцето на правдата, и отдолу инициалите RDI, които са Ре Дионисус. Вие знаете, че траките вярват Дионисус. В тази книга много добре беше описано от почката от Точилае, как името Дионисус означава Дион Исус, слънцедаващият Исус. Виждате, името на Исус в случая беше много предхристиянско споменато, като тайно, мистично име. Разгледано е много добре връзката с Озирис, Исус, Дионисус. И интересното е, че всичко това води до една предновозаветна апокалиптична литература, в която графическите идеи намират после израз и в раннохристиянските и гностическите идеи. Но Килменския пръстен е още по-интересен, Килменския надпис, извинете, защото чрез същия диалект, виждате в дясно, се вижда думата трак, това веднага ни насочи, в ляво Зес Дионисус, Богът Дионисус, и това накара през същия диалект да се прочете същия надпис. Виждате, той е сложен надпис, някой от има 4 сегмента, от които едни се четат от ляво надясно, други от дясно наляво. Използвайки същия диалект, ние го прочетохме, което е, върнете, ако обичате, нищо едно по едно. На него пише следното: не серете ядене атрак ако навак, не разпилявайте в ядене от тракийското съкровище на работа. Едене, забележете, това си останала българска дума. Продължаваме. Назес Дионисус, на пастиря Бог Дионисус, и енетес ахиек-а, което е животът ти велик. И продължаваме. И аро-ехе. При източния Кипарис е началото на вечността. Това е много интересен текст, защото, както и очаквахме, камъкът е обърнат навътре към гроба, което значи, че показва на мъртвия къде да върви в отвъдния свят. При източния Кипарис му се напомня да отиде. Бухарски диалект. Същия диалект. Същото се оказа, когато изследвахме надписите на цар Мидас в Фригия, съвременна Анатолия в Турция, които не бяха разчетени до момента. И там се оказа, че е същия диалект. Не случайно Херодот казва, че фригите са траки. Че те са племето Бриги, което после се нарича Фриги. Значи, ние имахме разчитане на няколко, на серия от надписи, които водиха до същия диалект, който в България и в Фригия е наблюдаван и който очевидно съдържаше не само гръцки букви, но в случая, ако виждате, върнете диапозитива, моля, Хе, където пише, е буква, която не съществува в гръцката азбука, както и някои други, но съществува само в бухарската. Забележете писмеността, надписите в Фригия, за които говори Майя Василева от нашите траколози, предшестват гръцките с около 100 години, което говори, че тази азбука на тракофригийците предшества гръцката. Те не пишат на гръцка азбука, те се пишат на своята. Част от буквите на тази азбука гръците взимат и по-късно употребяват като гръцка азбука. Така че това е много интересно, защото не само пиктографското писмо е първо в Тракия, но и фонетичното. И така, следвайки тези извори, пред нас беше дилемата какво да правим с бухарския диалект. Естествено, продължихме да търсим извори по цял свят на този диалект и ще видите в следващия момент пътеводната ни нишка ни заведе до Наг Хамади, където са гностическите евангелия, знаете, най-голямата библиотека. Аз съм член на Института по античност и християнство в Калифорния, Клермонт,
където е тази библиотека и лично съм изследвал значителна част от тия текстове. Сега, това, което ние изследвахме в тия текстове, беше пак съкровището. Трак-ахо, тракийското съкровище. Индексирахме думата ахо, ехо, намерихме точно това в Евангелието от Томас най-напред. И виждате, тук е даден цитат от него, където Исус казва, че царството му прилича на съкровище, което който намери, вече не се разваля, трае вечно и така нататък. А също в това Евангелие и следващия пасаж, който казва, още едно, че извинявам се, който казва, че човекът, който прочете тези думи и ги разбере, няма да вкуси смърт. Значи това е Дидимус Томас Нак Хамади. Сега, това не е интересно, но ще кажа, че за нас това беше междинна спирка, тъй като основната част от тия документи в Нак Хамади не са на българския диалект, но наблизък до него нарича се сакитски. Това е доста близък. Виждате, ахо, съкровище, ехо, което се пише както българското его. Ако се чудите откъде идва его, да знаете, че там е съкровището видно. Този текст ни води към следващото продължение на работата вече в Бухарската Библия, каноническа. Ние издирихме, Бухарската Библия е една от най-древните Библии. Има фрагменти, които са от края на първи век и началото на втори век. Фрагменти, казвам, не цяло. В Александрия тогава е космополитният център. Там са траките, там са Дионисиевите храмове на Изис, Серафис, Дионисий и всички останали. Това е културният център на епохата. Примерно както днес би бил някой от космополитните световни центрове, където има българи, работят и пишат. Нали? В този момент Александрия е градът, в който най-голямата библиотека, всичко културно става големи рамки там. Не се очудваме, че там се пише на тракийски и бухарски диалекти, на съседни регионални диалекти, както се пише и на койнето, гръцкото, на персийски, на еврейски и така нататък. Сега, какво е интересно тук? В момента, който ние се докоснахме до Бухарската Библия, се оказа, че тя е известна сред коптите като пророческата Библия или прорицателската Библия и на същия бухарски текст тя се чете Библия Бешой. Бешой значи открита, пророческа, прорицателска. За нас това беше много интересно. В началото веднага не звъннаха звънците на алармата, но последствие се оказа, че гръците наричат Библия Бесика Библия Бесой. Навсякъде. Всички знаем, че гръците нямат звука Ш. Нямат и буквата Ш. Всичко, което на другите езици е Ш, гръцки минава на С. И интересно, че на техния език Библия Бесой се пише с абсолютно същото буква по буква, но вместо двете Ш да се слагат две С. Което за нас беше сериозен аргумент да продължим изследванията. Оказва се, че Библия Бешой, прорицателската Библия на бухарския тракийски диалект, който установили всичките наши изследвания до момента, се нарича на гръцки Библия Бесой, което по цял свят е преведено като Библия Бесика. Това ни накара да продължиме да търсим. Оказва се, че на бухарски, виждате по-долу, бухарската Библия, където пише, и е написано Бухар на бухарски, както се пише диалекта, но тази дума поразително се чете на български, ако погледнете как с малко по-късната транскрипция, бугър. Това е много интересно явление, защото има легенди, между които Солунската легенда за житието на свети Кирил и Методий, главно на Кирил философ, изрично подчертава, че Кирил в това време търси да намери българите, по-славянски, казва той, които са в българската земя и още им викат бугари. Значи, забележете, това е легенда от 11 век. Преписите, които ни са достигнали до нас, са от 15 и 16 век. Тиквишкия препис. Но той още казва, че когато отива, той е в Александрия, от Александрия им носи мисията на българите, които са всъщност българската земя, която той търси, която е родината на българската Библия или бухарската Библия. Което е много интересен тангенциален момент,
Той не е пряко доказателство, но ни дава косвени сведения, които са от много интересно естество. Сега, нека да минем към следващия параграф, защото аз искам само да кажа нещо важно. Това, че една Библия се нарича песика, веднага не доказва, че тя е песика. Нали? Трябва и да се докаже, че това е песика. Както един човек, ако ви даде паспорт, че еди кой си, паспорта може да казва едно, а всъщност той да не е тая личност. По същия начин вие знаете в съдебната медицина, когато се намери едно тяло, това тяло просто не че намери лична карта, че така се казва, ако то може да се идентифицира от съседи, чудесно. Но ако не може, тогава вие знаете, че тогава влизат в сила търсене на зъболекарски данни, какво е правилно за специални белези, нали? И търсене края на краищата генетичната информация, ДНК, която ви докаже. По същия начин, при нашето изследване, ние търсим други белези, защото паспорта, че те му казват Библия песика, много хубаво звучи, на нас не харесва, считаме, че още трябва и сме продължили изследването. И ето, това е първия стих на Библия песика, Бешой, която се казва: в началото бе писанието и Словото. И Словото беше обогът. Но забележете как е написано. Можем да включим следващия. Сега ще дам думата на колегата да ви обясни. Тук става въпрос за много конкретни, тънки моменти от езика, на който е написано тая. И вие ще видите в последствие колко близък е той до български. Първо забележете. Дадено е на първия ред, точно както е написано в Библия Бешой. На втория ред с кирилски букви как се чете. На третия ред виждате вече на стар български диалект как се чете. И вече на модерен, на четвъртия ред. Забележете колко е близък българския диалект. Кънта арте на писание бе. И още писание на олохаете онаде. Наде е този, който е над всички, Бог. Забележете, че това звучи действително като някои много близки до български диалекти, които и в днешно време се употребяват, макар маргинално. Моля, колега, обяснете тук действително колко ценно е описанието на думите архе и писажи, които говорят, че вероятно някои пасажи от тая Библия са оригинала, а не превод от гръцки, както се мислеше по-рано, защото дълбочината е много по-голяма. Това, което е интересно, специално в тези началните стихове от Йоан, първо можем да обърнем внимание на думата писажи. Значи това, което познаваме от преводите на Библията, от гръцки, от латински варианти, думата слово или е конкретизирана като устното слово, като речта, това е в латинския, има и в някои славянски преписи в хърватския вариант, или по-общото, не като устно слово, общата дума слово, логос в гръцкия вариант, който е най-разпространен, имаме най-много останали преписи от него, в руския също е слово. И до момента единствения препис, единствения вариант на Библията, на Евангелието на Йоан, където се говори конкретно за писано слово, не за устно слово или слово по принцип, е в бухарския вариант. Само го отбелязваме, това оставяме го за момент на страна. Нека да видим и другото. Думата архе, която е маркирана тук, всъщност се състои на бухарския език. От корена хи, който означава вечност, в смисъла в бухарски има няколко думи за вечност. Хи е онази вечност, която е съизмерима във времето. Не космическата вечност, абсолютна вечност, а вечността, която е вечното време, когато вече има време. Представката ар, ако тръгнем да превеждаме други текстове от бухарския, ар е приблизително има същото значение, както представката раз в български език, в смисъл на разсъмване, развиделяване. И тогава вече имаме една представа, думата архи в този си смисъл в бухарски език означава по-скоро началото на вечността, когато за първ път вечността започна да се случва, когато вечността се появи, започна да се разгръща. В гръцки език думата архи означава начало или първично начало. Тоест, загубила е думата в гръцкия, тая дълбочина, която има в бухарския. И понеже има такава концепция въобще в изследването не само на библейските текстове, но понеже Библията е онзи
набор от текстове, с който изследователите работят, когато изследват древността. Има една такава концепция, че колкото по-сложно е едно значение и колкото по-многопластово е, това е база за предположение винаги, че това е по-старото, защото по-късно тези, които са правили преписите, обикновено поради несъгласие или поради друга причина, винаги са упростявали нещата. Така че това на нас ни дава просто възможност да се замислим дали част от текстовете, специално Евангелието на Йоан в този случай, дали не е предшестващо гръцкия препис. Така оставаме го и това на страни. Има и още една концепция, продължаваме с същите стихове от 3 стих на Йоан, където на български се казва. Ще да помоля да ги прочетеш на български, както са, защото те са много интересни. Пак, може би аз ще ги прочета, извинявай за момент. Стария български диалект. Кво ни все уштобе изволи оттов, još от безднем небе егли щобе, в ханте ете щобе, което значи всичко това стана чрез него и без него не бе станало нищо от това, което е станало. Пак виждате, че се касае за много близък български диалект. Подобни диалекти има в момента в много части на България, включително и в Македонска области на България. Вие виждате, че това не са случайни неща, такива близости не може да има, ако траките нямат нищо общо с българите. Напротив, вижда се една родствена близост на езика, която е много важно, ще ви кажа, защото част от доказателствата за това, че именно това е Библия без езика, защото тук говорим вече за отпечатъци, от пръсти, буквално, които, както при хората идентифицират личността, тези езикови отпечатъци са изключително важни. Моля, продължи да... И значи думата шопе, която в бухарския стои, тя между другото точно така се изговаря и шопе в иероглифните текстове, които са преписи в египетски папируси или по стените на пирамидите, тези два символа, които виждате, пиктограмата с скарабея. Още в египетските текстове и в бухарския, всъщност това означава онова, което се трансформира и се създава от трансформацията. Това като смисъл означава много повече от това, което ние познаваме или в гръцки език, останало като онова, което е станало, или онова, което бе, или в български или македонския, що бе. Това още веднъж ни показва. Вече имаме трети случай. Ще видите в книгата на доктор Гайд, има и други примери за по-голяма дълбочина на текста. И за да не влизам в много подробности, там се описва в книгата, ще видите как това са още едни такива белези, които говорят, че част от тези преписи са или по-ранни, просто заради по-голямото богатство на смисли. Освен това, че исторически имаме сведения, че част от най-ранните преписи са на копски език, на бухарски или на близък сахитски, много ранни намерени папируси. И освен това, че тази дълбочина на смислите може да ни наведе на мисълта, това е обект на изследване от тук нататък, дали част от тези текстове всъщност не са оригинала, който после се превежда на гръцки и някои от книгите влизат в канала. Интересно е тук да се отбележи, че в мистичната орфическа школа точно това е, че Бог не създава света от нищо. Забележете, в гръцката мисъл на апологетите Бог създава света от нищо. Според орфическата теология Бог създава света от себе си, чрез еманации, чрез самотрансформиране на самия себе си. Така че този глагол шопе, което на български е щобе, но виждате колко е дълбока етимологията му, показва, че в този документ съвсем изрично се казва, че когато създава света Словото, то има едни нисходящи еманации, т.е. описва се механизма, което липсва във всички останали преводи на Библията и е много интересно. Действително говори, че вероятно оригинал на тези специално строфи е на бухарски. Сега, има ли други строфи в тази Библия, които приличат да са преведени от гръцки? Да, има. Личи си, че някои писма на апостолите са писани до тракийци, като тези в Филипи. Там всичко личи, че бухарски е оригинал. Както Евангелието от Йоан в Ефес, където има голяма тракийска общност. Но има други, до Коринт, например, които са писани, които си личи, че там са писани на гръцки първо и после, вероятно, е преведено
И в Александрия някъде всичкото това става един сборник, една компилация. Сега, интересен е друг момент тук. Пак търсим още отпечатъци от пръста, типични за траките, тракийски белези. Името на Орфей, отеца на Тракия, колежката сега ще обясни това. Изключително само в тази Библия има това. И Орфей не се пише Орфеос, като на гръцки, нито Орфеус, като на латински се пише както на български Орфей. Чакайте, малко искам нещо да попитам приклешката да продължи. Към кой век отнасяте тази книга? Коя книга? Това е медальон. Не. Библия Весика, ме питате. Вижте сега, има различни преписи. Фрагменти от нея, които се пазят света Екатерина в Египет, са, но фрагменти, казвам, не цялата, са от края на първи и началото на втори век. Това са едни от най-старите фрагменти на Библията. Това, което казва, че Месиански бил превел Весика в 5 век, ми се струва в случая абсолютно неуместно. Първо, в 5 век никой не би позволил Библията да се преведе на друг език, освен гръцки, латински и еврейски. И второто нещо, очевидно някои от фрагментите, и вече знаем, че са много по-стари, т.е. те не са преведени. Този език е влезъл като един от основните, просто защото на него вече са съществували доста голяма част от книгите и фрагментите на тая Библия. Понеже казахте в началото, че Орфей има данни за Орфея в тази книга. Ще видите какви са те. Името на Орфея е написано в Библия Весика на много места. Но забележете в какъв контекст. Не в контекста, че Орфей еди кога си бил еди, но има специален контекст. Говори се за завет на Орфей, който е съществувал. Да, значи на пръв поглед търсенето на думата Орфей в библейски текст, Аз бих минал направо към библейски текст. Този медальон го има, всички са го виждали излези в България на такъв медальон, но текстът е важен. Ето 15-та глава, 5 стих от Апокалипса на Свети Йоан. Да, значи това са конкретни цитати от Библия Весика. Виждате как е изписано името на Орфей. И тук е много интересно точно смисъла, в който се използва Орфей. Става въпрос за този цитат от Библията, когато значи първо тук имаме откровение на Светия апостол Йоан и ето след това аз видях разкрит Орфей или храмът на Бога на скинията на свидетелството. Тоест Орфей се използва като синоним за храм на Бога. По-точно казано, на гръцки е преведено само като храм. И не се е споменава. В Бухарската Библия пише, че се е разкрил Орфей на скинията. Преводът в нашата Библия стигна разкри се храм. Но да, ние знаем, че това значи храм, но името Орфей е там, което може да значи и нещо друго. Моля към следващия, за завета на Орфей, ще ви помоля да минем направо. Значи също така в Откровение отново срещаме използването на Орфей, което е също така много интересно за нас. Досегашният превод на този стих 11-19 от Откровение на Йоан се чете като отвори се Божият храм, който е на небето и се видя ковчегът на Божия завет в храма. Това обаче, което виждаме като запис в Библия Весика, ни дава една много нова дълбочина, както и видяхме от предишните примери. Защото вместо храм, тук е използвана точно думата Орфей и може да го преведем като и разкри се Божият Орфей, който е на небето, и откри се ковчегът на Божия завет в Орфей. Значи това е много сходно с тракийска концепция, която доктор Гайд описва и в предишните си книги. И за нас това беше изключително показателно като силна връзка между тракийските орфически вярвания и това, че Библия Весика наистина е пряко свързана с страхите. Точно така. Много интересно, че тук се казва, че се откри на небето завета, Божия завет в Орфей, не в Моисей. Забележете, Библията ни говори за завет Моисей, изведнъж в Откровение на Йоанна се казва Божия завет в Орфей. Това е изключително свидетелство за това, че е имало и завет в Орфей. Обичате по-нататък. Сега, в Бухарската Библия обаче пише и за траките. Самото име Траки
си го пише черно на бяло. Аз искам да ви го кажа това, защото то е едно от важните, както казах, свидетелства, когато търсим едно тяло, искаме отпечатъци, искаме специални белези, искаме зъбни записи, зъболекарски и така нататък. В случая се говори за траките и това се говори в посланието на апостол Павел към коринтяните, второто послание, глава 11-29 стих надолу, където пише следното. И кой изнемощява, първо, кой страда без аз да страда? Кой е оскърбен без тракът да е? Виждате отградена думата трак, така както е написана. Отдолу в червено е показано, в транскрипциите означава трак тракийски. Някой действително би си помислил, че апостол Павел тук говори и намеква, че той е тракиец. Но ние знаем, че той не е. И възниква логично въпроса. Защо апостол Павел прави този намек? В нашите Библии това е преведено. Кой изнемощява без да изнемощявам аз, кой се съблазнява без да се разпалвам. Думата тракиец, трок, е преведена като разпалвам се, което не е ново за нас. Дайте следващия диапозитив, ще прескочим папирусите. В тази книга бяха намерени именно надписи Питрак от тракиеца, сияния, горящия, разпалващия се. Още в египетските папируси, книгата на Ани, глава 124 имате тук, където пише: аз говоря с последователите на триединния Бог, Троицата богове, аз говоря с Дион, слънчевия диск, да, аз говоря с траките, сияйните, в този смисъл. И аз съм с Исус, в случая Озирис, вие трябва да знаете спелинга, пак е даден много точно, защото думата иероглифно написана Озари и думата Исус се пишат със същите иероглифи. Едното се чете отпред назад, отгоре надолу, другото отдолу нагоре. Това е и така е според транскрипцията на тези иероглифи, която е описана от всички водещи египтолози. Естествено, никой не е отбелязал до сега, за първ път това беше в тази книга отбелязано, че действително, ако прочетеш, никой не е чел името отзад напред или отпред назад, зависи каква е транскрипцията му, пирамидите, защото има и двата варианта. И всички казват Озари, обаче Исус е обратната. Иероглифа за трон е Ус, окото е Ус, а така се пише навсякъде Озирис. Но нека се върнем назад. Значи, казва се, че апостол Павел намеква, че той тракът страда най-много. Т.е. юдеите гонят особено тази орфическа традиция. Но апостол Павел на друго място ни казва: не, аз съм еврей. Аз съм от Вениаминовото племе. Аз съм еврей от еврей, обрязан в 8 ден. Всичките тия неща ги казват. Чудим се, защо тогава трак? И продължава. Но всичко това счетох за измет, което съм. Само Христос да придобия, съобразявайки се с Неговата смърт, да достигна възкресение. Това е вече орфическа идея. Смъртта и възкресение. Юдеите и юдаизма нямат такива идеи. Те не говорят за смърт и възкресение никъде в своите официални канонически писания. Което говори, че апостол Павел ни казва: аз може да съм по плът, по произход юдеин, обаче всичко това считам за измет, само Христос възкресението да придобия. В това нещо аз съм тракиец. По дух аз съм орфик. Сега, това нещо ни накара да изследваме други места, да ни пише за орфиците. Има за траките и други места, но аз ще ви кажа едно, което направо ми смая. Това е молитвата на Христос. Преди да отиде на разпятие, той се моли на своя отец и казва: аз за тях се моля, не се моля за света, за тия, които си дава, защото са твои. И всички мои са твои, и траките са мои. И аз се прославям чрез тях. Използвана е думата керук, което е множествено число за траки, от керак. И тази дума означава също всички твои, изцяло твои, което е много интересно. Преведено е в обикновената Библия и всички твои са мои. А в тази Библия става ясно: и траките са мои. И ние се питам: чакай сега, траките нещо особено ли са в християнство? Ако минем на следващия диапозитив, ще видим, че по същия начин трак, керак, в 15 глава от
папируса на книга на мъртвите, е описано от траките. Можем да минем по-нататък. Мисля, че има... няма тук папирус. Върнете го на предишния. Където този папирус тук не е сложен. Но той е от същата книга и в него пише съвсем ясно. Траките или сияйните, както го превежда Уолис Бъч, няма да бъдат повредени, защото ги пази Богът Озирис. Или Исус, както казахме по тази транскрипция. Интересно е, че тук се казва почти идентичното. Траките няма да бъдат повредени. Самия Исус се моли за тях. Това е изключително интересно. Има и други пасажи, в книгата са разгледани доста повече. За нас беше тук важно да посочим важните отличителни черти. Орфей споменат, траките споменати. Това са неща, които не съществуват в други библии. Писаното слово, други фрагменти, които са изключително идентифициращи Библия Бесия. Сега, за езика на Библия Бесия. Защото стигаме до ДНК анализа. Значи, едно тяло, всичките белези, като ги изчислят, казват, ама пак не е достатъчно в съдебната медицина. Дайте ми ДНК. Искам да знам ДНК. Какво показва идентитета на този индивид? В нашия случай, както ДНК е езика на химичните съединения, вече става въпрос за езика на Библия Бесия. Езика на бухарската Библия. Той е език за каква родственост ни говори. Вие вече видяхте при прочитането колко близки бяха до български диалекти думите в тази Библия. Но ето ви азбуката. Тук виждате бухарската или бугарска, така наречена, ако я прочетете по този начин, азбука с българските еквиваленти. Тя има и буквата Ш, и буквата Б, и буквата Ч, и А. Всичките букви, които ние мислехме доскоро, че свети Кирил ги е дал на българите. Той ги е измислил бил. Но тя е много по-древна. И самия свети Кирил в Солунската легенда, където описва, казва, не, аз не ги измислих, даде ми ги Светия Дух. От Александрия получих мисията да дойде. Аз им ги написах, донаписах малко. Те си имаха повечето, аз донаписах малко. Много интересна легенда, прочетете, книгата има анализ на целия препис на легенда. Сега, интересно е, следващия абзац, ще видите в средата очертено с червено, кои букви преди кирилицата директно са си сменили звука. В началото буквичката Б, която виждате, в бухарския се четяла като Ч. Малко преди въвеждането на кирилицата, тя вече се чете като Б. Втората буква, виждате, се е четяла като Ф или В, по-твърдо. Но тя минава в звука Ч. Третата буква, която се е четяла като Х в бухарския, минава в звука А, Е голяма и Е малка, което е много интересно. Ще прочетете сега на български език с тия букви първия абзац, както са били преди реформата, и втория абзац, както са след реформата. Значи в началото беше Словото, и Словото беше от Бога, и Словото беше Бог. Всичко чрез него стана, и без него не е стана нищо от това, което стана. Във втория абзац, след въвеждане на новия звук на тия букви, които си съществуват в тая азбука, така или иначе, става ясно, че ние четем почти на български. Аз, например, в този абзац виждам само една разлика, че буквата Щ се чете и като Ш, и като Щ. В началото беше Словото, и Словото беше от Бога, и беше Бог, всичко чрез него. И без него не е станало нищо. Значи тая буква, която отговаря на българското Щ, сега се четява и като Ш, и като Щ. Иначе всичките букви са абсолютно идентични с кирилицата, която доскоро ние мислихме, че е абсолютно оригинална, както пише в книга за букви. Това не е случайно, защото едната е еретична азбука. Тракийският епископат бива унищожен от Византия 514 година като еретичен епископат. Обвиняват го в монофизитство, т.е. в едната природа, че едната природа се нарича тази теологична доктрина, че водещата природа в Христос е Божеството. И действително траките държат на това, защото те са познавали Дион Исус преди да дойдат като човек. Следователно, водещото е Божество, после става човек, но това не е водещото. Византийците по политически съображения обвиняват в тая доктрина, както са александрийците, сирийците,
Арменците, всички тия църкви остават монофизитски, отхвърлени като еретични, включително и тракийската. Ако видите преписи от това, което се е случило на съборите по това време, ще видите, че винаги, когато се обадят александрийските епископи да защитат някаква теза в Византия против гръцките си колеги, тракийските епископи веднага ги подкрепят. Което говори силна връзка между Александрия и Тракия през цялото време срещу Византия и Гърция. До 6 век тракийски императори седят в династии на Византийския престол. До 6 век. Доказано е. Нали? Книгата на Александър Томов също ги точно едно по едно ги казва. Също книгата на Цветан Гайдарски, тракийски алфизъм, ги описва кои са те. След 6 век траките императори биват изгонени от космополитната империя. Пада и епископата им, горе-долу в същия период от време. Гърците завземат пълната власт в империята и в религиозната и политическата власт. От този момент нататък тракийският епископат е унищожен, разпуснат, пратени са гръцки епископи, тая Библия се счита за еретическа и така нататък. Цар Борис е принуден да приеме нова реформа, отново да приеме християнството, да създаде в кавички нова азбука, която не е нова, но адаптирана азбука на същата, да напише вече на нов диалект славено-български, който е един от диалектите, но ние ще видим в книгата, който прочете, защо точно този диалект той избира, не примерно бухарския диалект, който също е широко култура. Има ли някакви свидетелства останали, че след тази чистка, която унищожава еретичните книги, до нас достигат на същия диалект книги? Има. Мисля, че го имаме. Нервените нотни сборници. Нямаме ли? В книгата ще го видите, в Бачковския манастир са запазени между нотните писмена такива, които са написани изцяло на бухарската азбука. До сега свещениците, които са писали клира и са ги гледали, казват с гръцки букви. Не е така обаче, защото имат вътре букви, които не са гръцки, като Х, бухарско, което е прилично на нашето ръкописно, това го няма и други букви. Което говори, че има едно недоглеждане. До днешно в нашите архиви по манастири има прашасали документи, които се водят чеушким с гръцки букви, но всъщност между тях има бухарски, тракийски букви. Той е документ Бачковския манастир, той лист е от 4. Има прашасали документи, които се водят чеушким с гръцки букви, но всъщност между тях има бухарски, тракийски букви. Той е документ Бачковския манастир, той лист е от 14 век. Написан на тая азбука, а не на кирилицата. Което говори, че или тия листа са прибавени от по-стари документи към по-новия сборник, или че до 14 век алтернативно изписване продължава да се води на бухарски, тракийски. Това са изключителни данни, които поставят много отпечатъци от пръстите или специални белези и доказват, че тук се касае не за кое да е загубено тяло, а за тялото на бухарската тракийска Библия, която се казва и Бешой плюс всичко друго, което значи Библия бесика на прорицателите. Знаем, че бесите са прорицателите. Тоест, виждате, тук става въпрос за едно съзвездие от фактори. Ние не говорим за някакви откъслечни сведения от тук и от там. Ние не чакаме да открием един-два листа в някой гроб от тая Библия, въпреки че и да се открият, тя ще бъде същата, защото ние виждаме колко много са вътрешните белези, сочещи в тая посока. Какво е заключението от всичкото това? Тракийски думи, виждаме ги, значение, произношение, също тях български аналог. Халак, халка, тамна, тамян, гуга, глава, кой не е чувал боли гугата, много му знае гугата на някой. Глава, арно, добре, асияй, значи светъл бодър, но осияй в случая. Девока, вока е бременна жена, девока е девойка. Щерка, бог, ченгел. Дайте следващия. Виждате пета, питевс, ковчеже, тава, оттам идва тава. Кас, кост. Каса за монета е каса, оттам идва каса. И отец. Клепи, клепачи. Хула си и това.
Шамерех, има Шамар, ако ще. Нека следващото да го дадем. Секех, Сека, Рими, плача, но съвременния български означава Рамя. Снах, Снахо, родствена връзка, Снахо. Не значи снаха в тракийски, значи родствена връзка. Ама то е ясно, че в друг език това го няма. Такова близко родство няма. Стихе, стихия, тищери, дъщеря или дъщеря, щерка. Следващото. Ето ги думите, ги обобщаваме. Това са само няколко думи. В края на книгата аз давам речник за пръв път в историята, в следващата книга, която я виждате на плаката. От над 500 думи, които са останали идентични или синонимни в съвременния български диалектен език. Но тук за силен пример Бог, Отец, дъщеря, девойка, снаха, халка, клетки, пета, ям, захар, сол, сок, каручка, ди, ратай, ратник, сека, сняг, снежи, рами, мярка, шамар, хула, псовня, мор, писане, множество, равен, сговор, заговор, стихия, битка, кост, мастя, мъка, арома, тамян, сияен. Всички тия думи са толкова базисни в български език, че човек не може да не заключи, че тракийски и български език са един и същ език, казвам, с известна оговорка, или най-малкото толкова близко родствени, че и това е езика на тая Библия. Което доказва, че тая Библия не може да бъде никоя друга Библия, освен Библия Бесика, както е името й, Библия Бешой. Сега, искам да ви кажа, че тези изследвания, независимо от всичкото това, те са доста подробни, от доста време работим върху тях и в книгата ще видите в много по-пълен обем, над 300 страници, около 300 страници, но те са все още изследвания, които тепърва още ще се продължи да се работи. Аз затова призовавам и всички наши специалисти, лингвисти, учени да обърнат внимание. Ето, казано им къде се намират тия ръкописи, давам им резултатите от моите изследвания, които доказват предишната писменост, всички предишни прочитания, в унисон са с всички досегашни неща, не отхвърлят нищо, което знаем, няма основно противоречие с нито един от историческите факти, напротив, показват изключителна родствена близост в български език, което може да говори само едно, че българите са траки или са в мнозинството си траки и са приели в мнозинството си езикови форми, най-основните тракийските езикови думи. Аз мисля, че това днес е уникален ден и ще ви кажа защо. Защото най-накрая ние знаем нещо за езика на траките. Библията е книга, в която е живия език от времето, когато отделните книги са писани. Няма друг документ. Плочици не са достатъчни. Каменни надписи не са, но когато има човек Библията на един език, той знае за този език. Считам, че днес ние имаме основание да съобщим, че ние вече знаем кой език е тракийския, знаем, че той е много близко родствен до българския, изследванията ще продължат, но искам да насърча и много от нашите слушатели тук и хората, които ще научат с това, че тази книга показва също и друго нещо, че има изключително силно културно българско влияние върху съседните народи, защото някои от тия думи последствие влизат и в гръцки език, и в турски език, но мнозинството от тях влизат в славянските езици, което вече говори, че България по времето след княз Борис Симеон има огромно влияние върху славянските народи. Ние сме знаели, че тя дава Библия на всички славянски народи, които за тях става родна Библия. Искам да ви кажа нещо друго. Не се безпокойте, че тая Библия и до днес ползват коптите. Това не значи, че тя е коптска. И руснаците ползват нашата Библия. Но това не значи, че тя е руска. Ние знаем, че е славяно-българска. Така и тая знаем, че е бухарска. Тя е една от диалектите, които все още се употребяват в литургията в Александрия. Не е случайно това. Много силно е било влиянието на Сердикийския епископат, на траките, на династите тракийските и така нататък. Но искам да ви кажа друго, че езика, който днес се говори в Египет и от коптите арабски, те нямат никаква общо между техния език, защото са го загубили, и тази Библия. Но тази Библия има всичко общо езика и със съвременния български език и диалектите му, което доказва родствената връзка. Ако случайно някой има още някой въпрос, бих могъл да приема. Мисля, че беше изчерпателно, но ако някой иска да каже нещо допълнително, с удоволствие, нямаме вече време, действаме. Да.
Но ако има един-два въпроса, само нещо кратко, ако има някакво... Добре. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи.